А сейчас слово предоставляется главному секретарю областной управы города Бургаса, господину Валентину Люцканову. Добър вечер, дами и господа. Преди всичко искам да се извиня от името на областния управител господин Вълчо Чолаков, че не можа да присъства лично на вашето тържество, но има сериозни основателни причини да не бъде тук, но да знаете, че сърцето му е тук с вас. Именно за това от негово име ще прочита един поздравителен адрес. До ръководството, членовете и партньорите на клуб Руси. Уважаеми дами и господа, за мен е удоволствие да ви поздравя по повод 25 годишнината от създаването на клуб Рус Бургас. За съжаление, въпреки голямото ми желание да присъствам лично, служебни ангажименти ме възпрепятстват да съм днес сред вас. Четвърт век е и много, и малко. Много, защото за да просъществува толкова години едно сдружение, се изисква енергия, ентусиазъм, неуморна работа и усилия от страна на неговите членове. Малко, защото времето отделено за обществена дейност никога не е достатъчно и защото съм убеден, че ви предстоят още много полезни инициативи. Област Бургас е известна със своето многообразие на етноси и религии и точно нейният многолик образ я прави така очарователна и колоритна. Голяма част от туристите и гостите силно се впечатляват от магията на нашия регион и остават тук завинаги. Поздравявам ви за инициативността, за дейността и събитията, които организирате и в които участвате, за това, че сте част от тази магия и от културния живот на Бургас. Пожелавам ви здраве, дълголетие, повече поводи за събиране и още добри мероприятия. Вълчо Чолаков, областен управител на област Бургас.